Индивидуалният подход при избора на ботулинова терапия е много важен, особено при пациенти над 50 годишна възраст, които вече имаме отпускане на кожата и смесен тип бръчки. Заради това ние няма да поставим ботулиновия токсин на обичайните места, а ще бъдат поставени там, където индивидуалният пациент има нужда. Заради това е много важна квалификацията на лекаря, на който вие се доверявате. Започваме в областта на междувеждието, където ще поставим ботулинов токсин, в областта на гневната бръчка, били избръчкала надолу гневно, още силно, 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 силно. И обърни се към мен, усмихни се. Така. Тук ние не целим да опънем напълно кожата, защото по този начин, ако опънем напълно кожата, ще променим цялото лице. Идеята е да релаксираме дълбочината на бръчките, да има така нареченият жив ефект и да може да имаме едно лифтиране. В областта на челото сега ще нанеса точките. Ние имаме за цел да повдигнем